Сега, например, мога да направя едно упражнение, давам го на теб и на всички, нали, които гледат този подкаст. Това е на ниво мисли, нали, тук ще говорим по-скоро за натрапчивите мисли. Опитай да не мислиш за портокал в момента. И веднага се сещаш за портокал. Първото нещо, което ти изниква в главата е портокал, нали? Тоест, в момента, в който ти се забраниш да мислиш за определено нещо, умът ти, някак си мозъкът ти против твоята воля те кара да мислиш за него. Тоест, до голяма степен натрапчивите мисли идват от това, че ти си казваш, че ти не трябва да мислиш за това и ако мислиш за това, значи ти си лош човек или примерно нещо си. Нещо ти има и ти не трябва да го мислиш по този начин и това реално, не е правилно. Да, което реално тия мисли са пак свързани с страховете, които имаме. Тоест, те са пряко свързани с тях. Тоест, хора, понеже знам, че много хора имат проблем с това, натрапчиви мисли и така нататък, и за жалост в България няма, то не само в България, ами навсякъде, няма така стойностна информация на тая тема. Дори психолозите за жалост не разбират за какво говорят, защото не са минали през това. Защото е различно, когато минеш. Мога да кажа на хората, че натрапчивите мисли всъщност сами по себе си не са проблем. Проблема са страховете, които стоят отдолу. Тоест трябва да се работи на нивото на страховете, които имаме, на нивото на убежденията, на това да приемаме най-лошия сценарий, на това да си ограничим всички поведения, които произлизат от страховете ни. И по този начин виждаме как е тия симптомчета, натрапчиви мисли, сърцебиене, паника, атаки. Виждаме как малко по малко тия симптоми почват да отслабват. Първо, защото ние не се страхуваме от самите симптоми, нямаме страх от страха. И второ, защото нашите сценарии, от които ни е страх, вече не ни е страх толкова много от тях. И това е. Но това е един процес, който е много труден и наистина се изисква страшно много работа. Но не е невъзможно. Тук бих могъл да допълня, че когато тръгнете по този път, трябва да сте ултра честни със себе си. Ама честни до болка. Тоест, когато се запитам защо аз изпитвам този страх, да не ви е страх да дадете отговора. Защото много често тези убеждения, които са негативните убеждения, те искат да си останат скрити, те са вашата комфортна зона, те изграждат до голяма степен вашата личност, те изграждат вашето его. Те са това, с което вие се идентифицирате и това, което ви пази от някаква опасност. Затова, когато се запитам защо това е така, дори да ви е срам, може да изпитате вътрешен срам от това, че изпитвате това нещо или че си мислите това нещо или че имате това убеждение. Например, страх ме да си призная сам пред себе си и ме е срам, че аз се имам за недостатъчен сам по себе си. Нали? Или че ако някой ме изостави, това е края на света. Може да ви е срам от това, обаче трябва да си го признаете. Признаването е първата стъпка към приемането, защото иначе се самозаблуждаваме сами себе си. И това признание може да дойде, за да допълня и твоята много хубава гледна точка за промяната на отношението към страха. Страха можем да го възприемем като един учител. Тогава, когато страха е източник на информация, той вече спира да бъде нещо страшно, от което вие бягате. Той може да бъде като един учебник, като една книга. И когато започнете да го изпитвате, да си кажете, нека сега да видя на какво ме учи този страх. Нека да отворя книгата, нека да получа най-многото информация, която мога. Тази трансформация не е лесна. Тази трансформация на гледната точка идва след значителна работа върху осъзнатостта на страха. Но може да бъде много променяща, може да бъде геймченджър. Защото вие вече спирате да разглеждате страха като нещо, от което се пазите и започвате да разглеждате страха като нещо, което може да ви бъде от полза. Точно. То може да ви научи на нещо за самите вас, може да ви научи на нещо за другите, може да ви научи на нещо за света и да ви направи по-добри. Разбира се, остава, и то е малко шизофренно, защото остава и другото. Остава си, нали, аз не искам да го изпитвам това нещо, то е неприятно, то не ме кара да се чувствам комфортно, но от друга страна внася и другата гледна точка. Страха може да ме научи на това. Защо? Мен, примерно, ме е страх да не изгубя контрол. Защо? Мен ме е страх да остана сам. Защо? Мен ме е страх от неизвестното. Страха от неизвестното, примерно, е нещо много основно. То подхранва и страха от смъртта, то подхранва и страха от промени, защото има хора, които пък, примерно, много се страхуват от някакви промени. И те си стоят в негативните убеждения и в компулсивните поведения, защото просто те искат да не се променят. И страха от промяната, също като функция на страха от неизвестното, е също един много основен страх. Даже бих казал, че страха от неизвестното може би стои
в основата на страха от смъртта, защото ти когато умреш, нали, не знаеш какво се случва по-нататък. Това е много голям страх на много хора. Страха от това да не знаят какво ще се случи, ако нещо стане. Да. И от тук нататък, нали, може би страха от смъртта е основното, от което излизат по-малките фобийки и рационални страхове, но под страха от смъртта стои страха от неизвестното и възможността ние да погледнем неизвестното като нещо, в което можем да видим повече от самите себе си, т.е. неизвестното не като враг, а като функция на нашето любопитство, ако искаш даже. Функция на нашата любознателност към света. Да видим една друга гледна точка, когато разчупим този страх от другите гледни точки и от нашето нежелание да се променим, тогава това може да окаже много силно влияние и върху тези по-малки страхчета, които ние обсъждаме тук, и върху фоновата тревожност. Които на пръв поглед страхчета изглеждат много ирационални. Но на дъното, в основата, в ядрото стоят точно тия страх от неизвестно, от загуба на контрол и така нататък. Между другото, само да допълня това, което ти каза, че тия неща, нали, че може да гледаме на страха като на един учител, това наистина е така. Понякога обаче не изглежда така в началото, когато почнеш да изпитваш страх, когато съзнаеш, че ти на практика имаш някакъв проблем, имаш тревожност, тепърва влизаш, трябва да извървиш този път, но аз мога да потвърдя от моя собствен опит, че когато погледна примерно 3-4 години назад, когато аз съм бил най-зле в това отношение, мога да кажа, че този момент е бил момента, в който аз наистина съм се събудил за много неща и този момент ме е изградил и ме е направил това, което съм в момента и продължава да ме изгражда. И до някъде аз съм благодарен, че това нещо ми се е случило, защото аз преди живях много по-мизерен живот, нали, не говоря на материално ниво, ами цялостно, ментално, емоционално, физически, финансово, всякак. И някак си това, че аз минах през тревожността и през подобен тип проблеми, ми даде стимулация и мотивация аз да работя по-надълбоко в себе си. И когато почнеш да се променяш отвътре, почва да се променя и външния свят. И някакси бих казал, че да, определено не е било комфортно, определено не е било нещо, което ми е било супер готино и сега ще работя върху себе си, колко добре се чувствам, не напротив, но в момента съм страшно благодарен. Това ме е направило това, което съм. И смея да твърдя, че този период ме е избутал само напред, не надолу, само нагоре.